Добре дошли в езиково студио Brain Turbo. Тук си на правилното място, защото това е най-модерният, най-ефективният, най-лесният начин да научиш чужд език. Сигурни сме, че да научиш език е много важно за теб. Всички ние знаем, че в днешно време е просто невъзможно човек да получи добра работа у нас или в чужбина, или да напредне в кариерата си без да знае поне един чужд език. Съвсем накратко искаме да ти изборим с какви предимства ще разполагаш, ако владееш чужд език. Можеш по-лесно да си намериш добра работа. Ако работиш, но не си доволен от сегашната си работа, можеш да си намериш много по-добра за повече пари. Можеш да получиш така желаното повишение в сегашната си работа. Можеш да си потърсиш работа в чужбина, където стандарта на живот е много по-висок и за труда си ще получаваш много повече. Ако имаш собствен бизнес, знанието на чужд език ще умножи многократно шансовете ти за успех. От всичко това става ясно, че езиковото обучение е една добра инвестиция за теб в твоето бъдеще. Но всички знаем, че има добри и не чак толкова добри инвестиции. Ходил си вече на курс? Сигурно сам си се убедил, че в група от 8, 10, дори 15 човека, където не само нивото на владеене на чуждия език е различно, но и нивото на знание на българския език също е различно, е почти невъзможно да проговориш езика. Излиза така, че това е най-скъпото обучение, защото не плащаш за знания, а само за часове изгубено време. Ходенето на частен учител е много скъпо и също отнема доста време. Защо Brain Turbo е най-добрата алтернатива? Защото за най-кратко време научаваш езика и така пестиш пари. Кои са главните предимства на Brain Turbo? Бързо усвояване на 1200 думи и изрази за 2 месеца. Важният си ти, графика се наглася според твоето свободно време. Няма групи, занимаваме се единствено и само с теб. Лесно, няма домашни, учене наизуст и прочие. Гаранция, следим напредъкът ти с компютър и получаваш допълнително безплатни часове, ако е необходимо. Ефективност, научаваш езика 4 пъти по-бързо и забравяш 3 пъти по-бавно. Ако пропуснеш някой от часовете си, той не изгаря, просто ни се обаждаш и го преместваме. Допълнителни предимства са: няма стрес, изучаваш езика в състояние на релакс, метода е основан на базата на сугестологията и сугестопедията, но допълнен с най-модерните технически средства. Не се налага да харчите пари за учебни материали, получавате всичко необходимо от нас. Запишете се сега за безплатен пробен демо час.